приятели, днес сме с Евенчето, с жената ще ходим на разходка. За пръв път ще го пробваме. Сега ще видим тази машина бива ли я. Някакъв човек се стресира тука. Отясно се върти връзката, ама не им махнахме лепилото на тях, нищо има лепи. Ще ни изпревари. Кой? Не, те си тук, във видите. Минаваме тук надясно, ама оттам е по... Има какво да видиш животни доста, ама е по-гаден пътя малко. А от тук си е такъв. Не е целият такъв, има си и такова, има си и по-кроп. Не се катериш непрекъснато. Чай, пусна 4 по 4 тук. Да бе, айде! По-стабилно. 300. Аз нямаше да го взема, другите, които ги дават са 140, 160, 170, на това го дават 290. Да, добре сме си. Емида. Има запас. Говоря, че можеш да пърлиш отзаде още нещо в куфъра да напълниш. Не. А иначе му дават напредния багажник да държи 60, а не 30 кг на задния 60. Не, няма 15, ама да, и той тежи. Те ги дават, че можеш да го напълниш с тегло, нали, а не... Но да, да, така е. Аз не знам толкова бър, колко можеш да събереш като килограм. Пише ли някъде? Е, тук съм виждал сарна, е така си пасебо в това време. Дреми. А? Сарна! Виждал съм, викам сарна, тук в такова време си пасе дреми на ушите на нея. Той пука. Като е заваляло, не е така. А от тук се качват нагоре Делта Кюб с пикапите. Един път карах по два пикапа. За малко на сянката. Защото тия ключове ще щупат целото видео. Те като карат, нали си карат с интеркомите също. Ама нарочно са си направили това. Направили са си микрофон в слушалката,
в каската, за да се чува кой какво говори. И там се чува двата гласа, единия какво говори и другия какво говори. И видеото се става, готимо ти си обсъждат някакви неща, така как си ти караме ние. Ама не мисля това да го правя.
нещата къде. Е, вече не мога да се върна. Какво да направя? Няма шанс, трябва да слезна, ама не мога. Е, как да слезна, то ще падне в дерето. Ама така се, няма да се щупи, ама отдясно може ли да падне в дерето? Не, надявам се да съм го балансирал. Чакай да изключа от корпус. Сега, добре ли съм? А, трябва малко повече смелост. Така-така, иначе ще се наклониме пак лошо.
обратно изглежда по-гаден, а? Страшен и гнусен. Няма как да се изгуба, просто да избереме подходящия път за АТВ-то. Защото мотора няма драма, отсекъде минавам, ама с това трябва да го избираш. Аз тук съм и 2000 пъти, няма как да се изгуба. Гората съм я опоскал. Има още някакви места, където не съм ходил, ама трябва да ги разходя с мотора първо. Сега от тук как да го направим, да не е оня гадния наклон мръсен. Ти ще слезеш, но аз какво да правя? Няма да е максимално десно ще. Какво да направя? Максимално десно ще. Те така се прави. Предна десна беше във въздуха. Обаче тия клони, като се забие така, брат, че все едно пробива пластмасата. Мани, бегай! Още малко. Ох! Ти може да се попариш сега, че си била на живата вода, ама пеша. На пеша, Боже. С превоз. Не, стой си, само да го измисля как да стане. Е, тук само да го мина, бе. Оле, майко мила, не било уморително. Уморително е всичко. Беше положението? Не, не, стой! Не, ма страшно. Само е привидно страшно. Навеждай се надесно. Ох, заби ми се в пръста, майко. Няма, бе.
Ще следваш ли или? Аз ще го кача тук направо. Шофьоре, се разработи и това ще го качим на практика ста. Горе се качвам на гледката и се връщаме надолу. Е, защото да видиш една хубава гледка, а то сме близо. Е, ти ходи надолу, да не се бой. Не, няма катерене, е такъв си пътя. Вие се. Няма катерене. Няма такива мизери, като до сега да е бехме. Е, това какво е, това е, няма наклони. Тук в кълта е забавно, моторите не движат грам. Нема, нема вече такива мизери, като това там, де бехме най-бати простията. Тук е равен, тук е добре. Равен ми е, с мотора ми е равно всичко. Вече трябва да мина да видя с мотора да разбера какво се случва. Ето да видя откъде нема страшни места и там, че те водят после. Ама ме е страх там да ходя. Айде, зайче, претичай. Ето да го видях зайка. Гледай само напред, мол, видиш някое животно. Е, това е готино на... Е, тук нещо е яло. Баш майко. Майко мила, тук винаги е мокро. Тук винаги е мокро. Майко мила. Някакъв ужасен... Сахара. Това животните може да ги нема тук. Ето бе подранчало стойката бе, не горе. Ще я пърда тази стойка. Не, тя е за такова. За кормило бе. Това е кефа на тебе, всичко друго е... Ех, тука и аз не го разбрах, ама имаше камък. Зарежда, зарежда, а да си хиепен майката, зарежда.
Трън. Не, там горе. Само че тук ще тура бавни, за да го мина бавно, да не трупа. Гледай. Е, тук иска да те доведа. Е, там некъде, за да се вижда всички околия. Аз ще мина оттам надолу после, само да намеря пътя къде е. На степенките ще видиш и гумите върват по-леко и то не друса и няма такива да ти треска яката. По-меко върви. А ние с моторите слизаме от тук още по-лошо, оттам няма да мина с това. Тръгвам. Това е язовира, да. Е, тук е въртел некои, ето. Да бе, те са и два ли да стрелят. Не е на разходка, никой не ти идва на разходка тук. Обаче с джиповете излизат оттам, ама аз оттам не смея. Къде ми е пътя? Да го оцеля, защото тук е един баир прекоп. О, заеби. Абе, гаден си е. Ето го изпуснах го. Но тук си е по-добре. Така ми се струва. Къде? Не, шипки. Може и да е круша. А, не знам. Не го видях. По-ефектен. Като видиш така мизерия се навежди у мене и това. Верно ли? А не виждаш ли напред? Верно ли бе? Ти затова ли си толкова спокойно от време на време? Защото не виждаш. Е, оттам се качихме.
навсякъде има постове за стрелба. Чекала такива. Де багажната стойка махна най-после. Да не дрънчи и съсипа цялото видео. Ето, застава там и стреля. Ай, там е май гъб. Да бе? Епа, те си го правили това да. Е, там горе. Е, там горе още едно е в далечината. Абе, как ще е забранено бе? Продължаваме, стигаме в Буснек, ама ние няма кой ме днеска натам. То плюс това и камерата сигурно ще спре вече. Видеото за последователите. Определено не е за мотор, после викай защо е свършила тая гума толкова бързо. Помни какво е сухо, това е опрът. Гумата се къса на парчета и парчи. Да. Ей, да бе.